хора, готови сме. Вчера успях да сложа тази страна, успях и горните, които са, успях що годе да изчистя и да си ги направя. Но искам да ви кажа, че останах без ръце, крака и каквото и да е. И тази страна успях да я направя, естествено майчето ми помогна, защото вече беше тотал щета. Днес тази страна и тази страна имах помощ. Един много скъп за мен човек. Работим заедно, помагаме си, защото така трябва. Та дойде да удари едно рамо, защото иначе тези парчета бяха огромни. И не мисля, че щях да се справя сама. Нали, когато човек знае какво прави, става много по-бързо. А искахме да преварим слънцето, защото не е хубаво, когато е много топло, вече се раздува самото фолио, бързо съхне, защото ние го правим с водна основа, за да може да се напасне къде трябва да бъде. И за да можем да го позиционираме и след това вече се вади въздуха, водата докъдето и така нататък. Но реално погледнато мисля, че много добре се получи. Аз съм много доволна и наистина много благодаря за помощта. Сама нямаше да се справя. За пръв път правя такова нещо. Едно е да правиш проекти, обаче друго е нали, да шкуриш, да махаш. Качи се слез, вярвайте ми, такава мускулна треска имам. Краката ме болят, кръста, ръцете ми са тотал щета, а трябва да работя. Днес имам да довършвам един проект. Надявам се да ви хареса на цялата тая лудница, но аз лично много се кефя как се получи. Брутално е, хора, разбирате ли? Брутално е. Че се получи наистина уникално. От 8 години, пак казвам, не съм го ребрандирала, просто рекламата беше друга отпред. Крещи, отдалеч се вижда, няма търпение да сложа и табелата, която ще е изцяло черна с бел надпис. Най-вероятно ще я сложим или към края на този месец, или началото на другия, просто защото и човека, който ще я монтира, е ангажиран, и трябва, нали, да напечатам и самата табела. Но аз съм благодарна и на това в момента. Това беше големия зор, дето се казва, табелата и малко да има закъснение. Не е фатално. Ще очаквам да кажете вие какво мислите, дали ви е харесал дизайна, дали ви харесва как изглежда. Да, като цяло какво мислите, за мен ще бъде изключително интересно да споделите долу в коментарите и естествено да дадете по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Това е. Аз ще се любовам на новата си реклама. Айде! Bye!